Здрасти, хора! Днеска правим тази игра. Разбрах, че трябва да пуснат... трябва да правим това. Мога. Вижте тая! Тая е по-малко. Мога, брат, много съм странна. Аз седно бегам. Може се докусна главата след малко, бе. Зато вижте как чичам. А аз пак продължавам това. Не съм. Помога. Какво се случи? Хора, влиза ли това, което я видя? За малко да пазя. Тук вече. Мислех си, че издържах, брат. Не издържах. Това беше странно. Окей, аз сега не мога да чучам заради този. Що надо? Тук мало нещо. Подръщаш. Ай, какво се случи тук? Още имам някакви работи за мен. Окей, хора, мисля, че време да тръгваме. Стадион. Купиш, да знам, купиш, хора, не мога да чета на английски. 5 класа, но не мога да чета на английски, какво да направя. Не знам да разбера много с английски. Съм не знам какво пише, брат. Само го знаех ти да си английски. Аз си разбирах английски. Щях да го разбера, ако пише, аз не знам. Това ме премаза. Да преме на пържола, на палачинки. Ми хора днеска. Не мога да играя много, защото все пак не малко време за Бургас, защото трябва да извършим на мисия. Няма да ви кажа коя е тази мисия. Да. Утре може да имам по-свободно време и мога да снимам на Brookhaven как се гличвам в рандом неща, нали да. Чао!